Аз съм един изневен татко и ми писна от глупости, свързани с родителството. Тази вечер ще си говорим за перфектните родители в интернет. Ако имате деца или внуци, или просто се интересуват от родителство, понеже имате планове, най-вероятно са ви попадали тези така наречени перфектни родители. В Facebook, в TikTok, в Instagram, няма значение. Обикновено са или готини каки с перфектен грим, перфектна прическа, такива силиконови цици, или пък по-рядко перфектни татковци с фризирани веждички и 500 почки на корема. Те ви обясняват как, видите ли, те гледат 5 деца, работят като квантови физици, учат медицина, хранят бездомни кучета, тренират по 8 пъти в седмицата и им остава време да водят техните блогове, подкастове и така нататък. Мили родители, такива хора няма. Или има, но на хартия, и има едно обаче. Нека ви дам един пример, понеже аз на хартия също съм перфектен родител. Обаче, гледам 2 момчета. Обаче, майка им ги гледа доста повече от мен. И бабата помага, големия ходи на детска градина, за малки има детегледачка. Аз съм мениджър в голяма западна компания. Обаче, работя от вкъщи и това ми оставя време и за някои други неща през деня, понякога. Аз следвам икономика, обаче я следвам отдалечено, което ми позволява да уча, когато имам време за това. Аз имам плочки, обаче са само в банята. Аз готвя всеки ден страхотна, питателна, здравословна храна, обаче децата ми не искат да я ядат. И така нататък, и така нататък. И тук идва най-забавното. Понякога това обаче е много, много голямо обаче. Дамата може да твърди, че е медицинско лице, обаче всъщност работи на рецепцията в зъболекарски кабинет. Таткото твърди, че е менеджер, обаче менеджира баничарницата на баща си. Такива неща. Затова, мили родители, не се връзвайте на глупости. Знаете ли какво да си добър родител? Ако детето ви е нахранено, облечено, изкъпано, здраво, вие се справяте повече от добре. Ако вие също имате време да се нахраните и изкъпете, вие се справяте перфектно. Това е всичко. Не се сдухвайте и не вярвайте на глупости. На здраве!